Първото бизнес умение, което трябва да развиеш, са продажбите. Не защото всички трябва да станем търговци, а защото без това умение стойността ти остава невидима. Можеш да си добър, можеш да си подготвен, но ако не можеш да представиш и предложиш това, което правиш, пазарът никога няма да ти го върне като доход. Аз съм Борислава Метахчова и в следващите минути ще ти кажа какво точно да развиваш в себе си, за да растат и бизнесът, и парите ти, не с мотивационни фрази, а с ясна логика и приложими стъпки. Ако темите за личностно израстване, развиване на умения и изграждане на устойчиви доходи са важни за теб, абонирай се за канала, за да не изпускаш следващите епизоди. Тук говорим за растеж, който се измерва в резултати. Нека да те питам директно. Случва ли ти се да знаеш, че имаш стойност, но да не успяваш да я превърнеш в доход, да работиш много, да даваш най-доброто, а накрая да усещаш, че приходите ти не отразяват усилията ти? Може би дори си се хващал да мислиш, че продажбите не са за мен, или че не искам да натискам хората, и че ако е качествено, то само ще се продаде. Ако се разпознаваш, напиши в коментар коя ситуация ти изниква първа. Разговор с клиент, публикуване на оферта, ценообразуване или моментът, в който трябва да поискаш парите. Истината е, че ако искаш бизнесът ти да стане по-добър, ти трябва да станеш по-добър. Ако искаш да правиш повече пари, трябва да станеш по-ценен за пазара. И тук има една важна разлика, която много хора пропускат. Не става дума да си по-ценен в собствените си очи. Става дума реално да станеш по-ценен за хората, които взимат решенията и плащат. И ако искаш по-големи резултати, трябва да имаш по-голямо въздействие. Много хора се опитват да бъдат впечатляващи, да звучат умно, да изглеждат успешни, да доказват, но докато се опитват да впечатляват, пропускат най-важното – да бъдат въздействащи. Когато се фокусираш върху въздействието, получаваш и двете. Когато се фокусираш върху това да впечатляваш, често не получаваш нито едното. И тук те питам нещо. Ти какво искаш? Да те харесват или да ти вярват? Да те аплодират или да ти плащат? Да изглеждаш скромен или да имаш реални резултати? Искам да влезем в още една идея, която променя играта. Няма там. Няма крайна точка, на която пристигаш и казваш: готово, вече съм израснал. Няма момент, в който най-после си пристигнал. Пътят е дестинацията. Личното израстване означава постоянен процес на подобрение, постоянна трансформация. Да растеш означава да се променяш, да се превръщаш в по-силна, по-умна, по-въздействаща версия на себе си. И ако това е вярно, тогава израстването не е нещо, което правиш, когато имаш време. То е нещо, което директно движи живота ти и бизнеса ти. И сега стоп кадър. Спри за секунда и си припомни последният момент, в който си знаел какво трябва да направиш, но не го направи. Може би не поиска цената, може би не направи офертата, може би не се обади, може би не публикува. Какво те спря? Нямаше ли умение или имаше мисъл, която те накара да се свиеш? За да се развиваш, ти трябва да се променяш целенасочено. Това е трансформация с цел издигане. И процесът има логика. Започва с осъзнаване. Ставаш наясно с нещо, което преди не си виждал. Осъзнаваш разликата между това кой си и кой можеш да бъдеш. Между това, което правиш и това, което можеш да правиш. След това идва намерение. Не просто би било хубаво, а аз искам да вляза в тази нова версия. И след това идва решението. Тук е моментът, в който повечето хора се чупят, защото казват: ще опитам. А ще опитам почти винаги е начин да си оставиш вратичка да се върнеш назад. Решението е друго. Решението е: това е посоката и ще намеря начин. После идва дисциплината, защото всеки път, когато си поставиш ново намерение, почти винаги ще има нещо, което ще ти го тества,
ще се появи трудност, разсейване, съмнение, ситуация, която да те върне в старото. И точно тогава дисциплината не е наказание, а защита на посоката ти. След това идва признанието, да видиш прогреса си, да го отчетеш и накрая празнуването, да си дадеш сигнал, че напредъкът ти има значение и че си човек, който държи на думата към себе си. Но сега идва най-важното. Добре, ясно. Как да растеш като процес, но в какво точно да растеш, за да се отрази в бизнеса и парите ти? Има 3 области, в които трябва да израстваш, ако си сериозен. Не просто любопитен, а наистина сериозен. Първата област е мисленето. И тук много хора правят грешка. Те мислят, че мисленето е просто позитивно мислене. Не. Мисленето ти е основната ти система от вярвания. Как вярваш, че работи светът? Как вярваш, че работи пазарът? Как вярваш, че работят парите? И най-важното, как вярваш, че работиш ти? И ако вярваш повече в ограниченията си, отколкото в лоста си, ти ще живееш под нивото на потенциала си. Ако вярваш повече в това какво не можеш, отколкото в това какво можеш да научиш, бизнесът ти ще остава малък, дори идеята ти да е голяма. В мисленето има нещо, което е критично за резултатите. Овластено очакване. Очакване, че това, върху което работиш, ще работи. Не защото магически всичко става, а защото ти ставаш човекът, който намира начин. И има още нещо – упоритост. Тази решителност, която не се отказва, когато стане неудобно, защото истинския растеж не идва, когато ти е лесно. Растежът идва, когато старият ти модел се опитва да се върне, а ти оставаш в новия. Спри за момент. Къде в момента се свиваш? Къде казваш не е моментът? И ако го кажеш честно, това страх ли е или е навик? Втората област е уменията. Бизнес уменията. И тук се връщаме към началото, защото то не е случайно. Първото бизнес умение, което трябва да развиеш, са продажбите. Не защото всички трябва да станем търговци, а защото без това умение стойността ти остава невидима. Как се развива умението за продажби? Четеш книги за продажби, ходиш на обучение и семинари за продажби, взимаш коучинг за продажби и след това правиш много презентации, за да продаваш. Защото истината е, че ще научиш много повече от разговорите с реални хора за твоята оферта, отколкото от всички книги, които ще прочетеш. Книгите ти дават рамка, семинарите ти дават примери, но реалният контакт ти дава обратната връзка. И накрая хората гласуват с портфейла си. Ако отговорът е не, имаш какво да подобриш. Ако отговорът е да, значи започваш да оцелваш правилната игра. И не забравяй нещо важно. Не всеки е твоят клиент. Това не е провал. Това е реалност. Умението не е да накараш всички да купят. Умението е да намериш правилните хора и да представиш стойността така, че те да се почувстват добре, да разменят парите си за нея. И ако те е страх от не, тогава ти не избягваш продажбите. Ти просто избягваш растежа. След продажбите идва маркетингът. Маркетингът е процес на откриване. Откриване и развиване на твоя продукт, услуга или възможност, така че да стигне до правилните хора. Това е процес на въпроси, защото въпросите са отговорът. Кой е човекът? Какво иска? От какво го боли? Какво го спира? Какво би го накарало да се довери? Каква е истинската стойност, която му даваш? И третото умение е брандингът. Брандът е име, което ти напомня история. И тук идеята е проста. Ако хората не знаят кой си, не знаят защо да изберат точно теб. И ако ти не можеш да кажеш ясно кой си, какво решаваш и за кого си, пазарът няма как да те подреди правилно в главата си. Затова личният бранд често е най-добрият старт, защото когато хората се доверят на теб, бизнесът ти расте по-лесно. Третата област са инструментите. И тук ще го кажа ясно. Нужен ти е свързан инструмент, като компютър. Нужен ти е интернет, защото интернет свързва теб с снабдители, клиенти, платформи, разпространение, плащания. И третият инструмент, който вече не е бъдеще, а настояще, е изкуственият интелект. Той няма да изчезне. И ако не се научиш да го използваш, някой, който го използва, ще стане по-бърз,
по-ефективен и по-конкурентен от теб. Не защото е по-умен, а защото използва лост, използва инструмент. Искам да те питам нещо директно. Ти в коя от трите области най-много изоставаш в момента? В мисленето, в уменията или в инструментите? Напиши в коментар, защото това е първата честна крачка към промяната. Сега ще направим още един стоп-кадър. Ако продължиш да работиш със същото мислене, същите умения и същите инструменти, какъв резултат очакваш? И ако резултатът не ти харесва, кое от трите ще промениш първо? И ето ти едно малко практично предизвикателство за следващите дни. В следващия разговор, който имаш с потенциален клиент, не се опитвай да звучиш перфектно. Опитай да бъдеш ясен. Кажи стойността си така, че човекът отсреща да я разбере. И след разговора си задай въпроса какво беше силно и какво ще подобриш следващия път. В следващото решение, свързано с бизнеса ти, не се питай само мога ли, а как мога. И в края на деня отдели 1 минута да отчетеш една малка победа, която иначе би пренебрегнал. Защото човек, който расте, не чака големите резултати, за да се уважи. Той уважава процеса, който ги създава. Ако трябва да запомниш нещо от този епизод, то е следното. Бизнесът ти няма да се издигне по-високо от теб. Парите ти няма да растат по-бързо от това, колко стойност можеш да създадеш, да покажеш и да умножиш. Когато растеш в мисленето, уменията и инструментите си, ти не просто се чувстваш по-уверен, ти ставаш по-въздействащ. И тогава резултатите и устойчивите доходи започват да имат логика. Ако искаш да продължим да говорим за личностно израстване, бизнес умения и изграждане на устойчиви доходи, абонирай се за канала и натисни харесвам, също и към банката. И напиши в коментар конкретно, кое бизнес умение ти е най-трудно в момента – продажбите, маркетингът или брандингът. И ако се сещаш за човек, който работи върху себе си, иска да расте финансово и да развие умения, сподели този епизод с него. Аз съм Борислава, благодаря ти, че беше с мен и ще се чуем в следващия епизод.